Здравейте, скъпи зрители на Префабрикане, почитатели и непочитатели! Поздравявам ви с уважение, скъпи приятели! Новата ни фирма да бъде благоприятна и успешна за всички вас. Започваме бързо с серийното производство на къщите на Икранур Префабрик и започваме с изненади. Има изненада по отношение на цената, има изненада по отношение на лесното плащане. Когато видите заснемането на къщата, скромно мисля, че ще ви хареса. Надявам се и вие да го харесате и искам да напишете в коментарите, че харесвате този дом. Ако има неща, които не харесвате, също искам да ги напишете в коментарите. Нека направим много добър старт за новата ни фирма и с обратната си връзка да покажем, че сме видели и разгледали този дом, скъпи приятели. Ще направим преглед на къща с обща използваема площ от 150 квадратни метра 4+1. Когато погледнете отпред, има къща в Истанбул с вид на такава вила. Честно казано, изглежда много стилно и луксозно. Цветът също е кремав с антрацитни линии, което създава привлекателна атмосфера. Скъпи приятели, къде се намираме в момента? Намираме се в Истанбул, в района на Чаталджа и продължаваме нашата серия от снимки от тук. Тази фирма има фабрика в Истанбул и произвежда там, след което извършва монтаж. Сега, едно от най-големите предимства на фирмата е, че прави доставки до всички провинции на Турция и до страните в Европа под формата на ключ на ръка. Тоест, не само като суров материал или материал, а идват до вашия дом, адрес, село и правят доставка до ключ като фирма оттам. Продължавам от предната част на къщата. От друга страна ще ви дам информация за къщата. Тази къща, когато я видите, е малко показна. На долния етаж има един салон, една затворена кухня, склад под стълбите, една спалня, туалетна и баня и веранда. Гарантирам ви, че ще гледате красива къща, скъпи приятели. Гледаме от другата страна на къщата. От всяка страна мисля, че е очевидно, че ръката на такъв архитект е докоснала къщата. Скъпи приятели, на покрива на тази къща има ОСБ, върху него има мембрана, има метални керамиди, отгоре има различни изолационни детайли. Когато погледнете, виждаме и така висок и широк прозорец на стълбището за осветление. От предната страна на къщата заповядайте да отидем заедно. Първо искам да ви разкажа за стената, за външната стена на къщата. Тоест, когато купите тази къща, искам да ви разкажа как е направена външната стена на вашата къща. Тук какво има? На външната стена на къщата, така, помислете за дебелината от вътрешната страна. На стените на тази къща, както се прави, се използва 8 см стомана. Ширината е 8 см широка стомана. Тази стомана от вътрешната и външната страна се поставя така ОСБ и от вътрешната страна се поставят гипсокартонени плочи. Отгоре се нанася и мазилка. От външната страна на тази стомана имаше ОСБ, нали така? Над ОСБ-то и отвън има бордекс. На бордюра, който виждате в момента, е нашата вече класическа изолация. Върху тази изолация има минерална мазилка и декоративна мазилка. Най-отгоре има боя за външни стени. Когато съберете всичко това заедно, в крайна сметка получавате много добра изолация. Вътре в тази стена също се използва изолация с увеличена плътност на каменната вата, т.е. минерална вата, нека кажем, малко по-различна от каменната вата. Когато погледнете наоколо, къщата изглежда стилно, приятели. Като погледнете отвън, мога да го кажа ясно. Вие не сте задължени да правите толкова впечатляващ и голям план. Можете да направите и нарисувате вашия дизайн в желаните квадратни метри безплатно и да го доставите до желаното място. Има възможност за разсрочено плащане без лихва с кредитна карта. Казаха, че ако имате нещо за размяна, като например кола, ще помогнат без да ви ощетят. Нека да погледнем предната част на къщата, към верандата и веднага да преминем към вътрешната част. Виждаме, че е направена красива, озеленена зона. По краищата са направени завършвания с борови дървета, верандата е предпочетена в L-образна форма, като частта на L, където се седи, е по-широка. Вижте, от тази страна на верандата пред салона е създадено пространство за вас. Също така, нека го видим по-широко, когато излезете от предната част на салона, има секция, от която можете да видите градината си. Отпред отново има парапети, от другата страна също продължава във форма на L. Представете си, че слънцето изгрява от тук, а това място е в сянка и така нататък. Така да го обясня по най-простия начин.
От тази страна Вижте, има пространство точно пред кухнята ви. Защо? Тук е по-широко. Когато излезете от кухнята си, за да използвате по-голямо пространство, това място е направено голямо. Kenarlarda şöyle bakın, има и стилни колони. Тук, когато го направите по този начин, става по-интересно. Вместо да го спускате направо надолу, трябва да се помисли за такива малки детайли. Сега след малко ще го гледате и с дрон. С дрона ще видите отблизо покрива и детайлите на изработката. Като погледнете, не знам, на мен ми харесва, хайде тогава да видим детайлите вътре в къщата и да научим цената. С цената заедно с лекотата на плащане, размяната, вноските. Хайде да започнем да говорим за всичко това. Скъпи приятели, добре дошли в първата къща от нашия проект, нашата серия с Ikram Nur Prefabrik. Evin içine girdiğiniz zaman antraciten цветен стоманен капия с влизате в салона. Долният етаж е 82 квадратни метра. Веднага при входа отляво има баня и тоалетна. Под стълбите долният етаж е използван като склад. Сега ще погледнем там. При входа отдясно има стил, който много ще харесате. Има кухненска зона, затворена кухня, точно тук е салонната зона и за вашите гости има една спалня при входа. Заповядайте сега да видим банята и тоалетната вляво при входа. Когато влезете, виждате черна душ кабина с 120 на 120 размери. Виждате тоалетната, санитарния фаянс и мебелите за баня в цвят орех и бяло. Мокрите части са покрити с керамика от пода до тавана. Поглеждаме банята и от по-широк ъгъл. Цветовете са такива, че всеки би ги харесал. Орехово бяло. Вече мисля, че няма кой да не го харесва. Често се предпочита. Скъпи приятели, сега така се обръщаме. Когато влезете през врата С, ви обясних плана. Отдясно има кухненска зона. Отляво е празното пространство под стълбите. Сега да погледнем наляво. В много дуплекс къщи, двоетажните места, а също така под стълбите има едно празно пространство. Ако го затворите по този начин, от вътрешната страна също се получава празно пространство. Можете да го използвате като много хубаво складово пространство. Показвам го и в широк ъгъл. Това ще бъде доста голямо пространство за съхранение. Тъй като къщата е с подово отопление, можете да видите местата му от тук. Тази къща се отоплява с подово отопление. Също така има и климатик, но най-вече се задоволяват с климатика. Ако желаете, можете да използвате и двете. Вдясно на входа виждаме непрозрачна бяла меламинова врата в бял цвят. Тези врати са по-устойчиви на надраскване и мръсотия в сравнение с стандартните американски панелни врати и са относително по-дълготрайни. Рамката също е използвана в същия непрозрачен бял цвят. Подовете в мокрите зони са покрити с керамика. Таванът е направен с височина от 2 метра и 70 сантиметра. Когато влезем вътре, виждаме антрацитени PVC дограми. От страната на кухнята е предпочетен плод от Chimstone. Ето показвам ви цвета отблизо. За кухненски шкаф е избран модел, който напоследък става все по-модерен, с постепенно увеличаващи се нагоре и изпъкнали елементи. Можете да го вземете без да го поръчвате в груб вид или да го вземете в стандартен вид. Или можете да опишете това като дизайн на фирмата и да направите вашия собствен дизайн, който сте си представили. Виждаме триизмерните тухлени ефектни керамики отзад. Отново е избрана матово черна батерия за мивка. От тази страна виждаме черен троен вграден комплект и спот осветление. Избрана е висока и широка PVC дограма в антрацитен цвят, която директно се отваря към нашата веранда, 16 квадратни метра веранда. Когато погледнете, кухненското пространство може да бъде предпочетено и като затворено. В някои домове може да бъде предпочетено и като отворено. Това напълно зависи от вашите нужди и начин на използване. Скъпи приятели, когато погледнете кухненското пространство, честно казано, можем да кажем, че е впечатляващо по отношение на цветовете и вкусовете. Както казах, затворената кухня е нещо, което зависи от вашите навици на използване. От тук можете да видите изхода към верандата, както от страната на хола, така и от страната на кухнята. Входът е вдясно с антрацитно бял шкаф за обувки и над него е секцията с електрическите предпазители. Когато се обърнем, има стълбище, което води нагоре, една спалня и страна на хола. Сега преминаваме към хола. В салона има разположение с приятни мебели. Тук отново виждаме штори, а от другата страна голяма и висока антрацитна PVC дограма с пълна височина на тавана.
Така бяхме казали, че височината на стената е 270 см. Показвам хола с широк ъгъл. Скъпи приятели, отстрани отново виждаме спот осветление, подобно на LED осветлението в басейна. Искам да си представите ширината на хола според големината на мебелите. Ако желаете, можете да намерите информация за квадратурата в описанието или да попитате в коментарите. Не искам да ви затрупвам с твърде много технически детайли и квадратура, за да не изпуснете темата. Сега, когато купувате този дом от Икра Нур Префабрик, можете да го вземете в напреднал груб вид или в стандартен вид. Можете да го получите и като ключ на ръка за всички провинции на Турция. Ето какъв хубав кът за удоволствие е направен, люлки са поставени, красиви декоративни предмети са наредени, скъпи приятели, т.е. трябва да видите някои възможности, за да направите жизненото си пространство по-приятно. При избора и предпочитанията си също трябва да имате това предвид. Продължаваме с разглеждането на къщата с другата стая. Излязохте от хола, сега това е 4+1, моделна къща, 3 стаи има отгоре. На долния етаж, вижте, до салона има една всекидневна. Сега тази стая се предпочита в много новопостроени двоетажни къщи. Защо? На горния етаж, без да навлизате в личното си пространство, можете да приемете гостите си в хола и ако искат да останат през нощта, могат да спят тук. Във всички стаи виждаме спот, осветление. Ако имате представа или мечта за къща, не сте задължени да вземете само груб строеж. С стандартни или луксозни опции можете да направите доставка до желаното място с Икра Нур Префабрик. Изкачваме се нагоре, нека да погледнем стълбите, да видим парапета, да видим луксозните детайли. Ето има сензорни спот осветления и такива неща. Тук виждаме дълъг и широк прозорец за осветление. Веднага ще ви кажа и за вътрешните стени. Нормалните стени между стаите, вижте тези стени, тяхната дебелина също е важна. Защо? За да се осигури звукоизолация между стаите. В тях отново се използва стомана с ширина 8 см в средата. Те са 1,2 мм. Ако желаете, можете да изберете 0,8 или 1. Но ако е 1,2 мм, здравината ще бъде по-голяма. Вътрешната стена също от тази страна и от тази страна се поставят ОСБ плоскости. И от тази страна и от тази страна се поставят гипсокартонени плоскости. Виж, тук е съвсем равно, тук също е съвсем равно. Виждаш ли сега, когато добавиш гипсокартона от двете страни, това става и по-елегантно и по-издръжливо. Хайде тогава да се качим на горните етажи, да вървим заедно, скъпи приятели. Докато вървим, както винаги правим, нека подскочим на стълбите. Тоест, когато подскочиш на стълбите, тук не трябва да има огъване или клатене. Какво се прави, за да няма тези звуци? Между етажите се полага замазка. Сега ще ви покажа тук. Вижте, това е между етажите. Какво се използва тук? 30 см дълги, така, хоризонтално и на 45 градуса ъгъл минават стомани. Те обикновено се предпочитат с дебелина 1,2 мм. Ако желаете, можете да направите различен избор по ваша инициатива. Тук е предпочетено 1,2 мм. Ако върху тези железа между етажите се излее около 5 см замазка с C30 или C35, тук няма да има подскачане или трептене, ще се чувствате сякаш седите на междинен етаж. Сега, когато се качите на горния етаж, нека видим плана така. С широк ъгъл ще ви покажа. Видяхме 3 стаи. Ето така има баня и тоалетна. С широк ъгъл ето така ще ви покажа плана. Нека разгледаме стаите една по една. Говорим за цената. Ще говорим и за плащане на вноски, размяна, всички тези помощи и подкрепа при плащането. Net fiyatını da söyleyeceğiz. На подовете е предпочетен тон, много близък до дървото. Паркетите също така са без фуги и изглеждат като едно цяло. Не мога да кажа, че навсякъде следите се следват, но в повечето случаи следите се следват. Знаете, че има и такива модели. Казахме, че горния етаж е 68 квадратни метра. Сега първо разглеждаме банята и тоалетната. Така влизам. Sağ tarafta bakın. Mobilyaların renkli. Погледнете цветовете. Има антрацит и дървесен цвят. Там също има отоплителна част. Знаете, че тази къща има подово отопление. Искам да ви покажа подовете. Тук също е избрана подходяща керамика. Yukarıda bir
Цветовете на мебелите отново съответстват с долната част. Избран е кръгъл огледален рамка. Тук има черна душ кабина с размери 120 на 110. След като ви покажа тази мебел, ще ви покажа кухнята от широк ъгъл. Вижте, когато погледнете така, когато видим всичко, мога спокойно да кажа, че е направен красив, приятен за окото избор. Сега гледаме първата спалня. Между другото, навсякъде в къщата са използвани спот лампи, придава на къщата различна красива атмосфера. Не виждахме много къщи с спот лампи. Тук са използвани по този начин. Ето така гледаме ширината на първата спалня. Виждаме просторна, широка, красива спалня, която получава много светлина от двете страни. Нека да я покажа и от широк ъгъл. Имат няколко клона и фабрики. Те сами произвеждат и лично извършват монтажа, могат да доставят до всички провинции на Турция и всички страни в Европа. Но имат едно предимство, че могат да го направят до всички провинции на Турция под формата на ключ на ръка. Гледаме широко към спалнята. Сега ще кажа и цената на стоманата. Следете внимателно. Моля, не забравяйте да харесате и споделите. На горния етаж има балкон там. В момента не излизам, защото е мокро. Гледаме. На горния етаж има и такъв балкон. Ето така украсен. Тук имате балкон с колони. Отдалеч виждаме спалнята, скъпи приятели. Това е килерът на къщата. Ето тук е и котелът и така нататък. Такова място във всяка къща спасява живота. С какво се отоплява това? Ето, отоплява се с подово отопление. С какво се отоплява? С климатик се отоплява. С каквото искаш, с това се отоплява. Така, като погледнеш и към третата спалня. И Креноло Префабрик може да извърши доставка до всички области на Турция като ключ на ръка. Можете лично да поискате това да бъде направено във вашето село чрез контактната информация. Има и още нещо изненада. Това е възможността за разсрочено плащане без лихва с кредитна карта. 150 квадратни метра къща с изглед към морето. Разгледахме заедно, скъпи приятели. Нека се сбогуваме, като покажем от широк ъгъл. Казахме точната цена на тази къща във видеото. Също така го пишем в описанието. Тази цена е валидна за месец април 2026. Моля, вземете предвид и датата заедно с цената, скъпи приятели. Не забравяйте да харесате, да следвате, да се свържете с Креноло Префабрик или с нас. От сърце желая мечтаният от вас дом да се осъществи възможно най-скоро. От сърце желая на всички наши последователи да имат най-красивите домове. До следващото видео, нека благополучието и красотата бъдат с вас. Останете с любов.